Капитал, защити и първокласен брокер зад гърба си имат моите клиенти. Спокойни са и се усмихват. Здравейте! Клиент съм на Евролайф от много години. Първата застраховка направих през 2001. Направих я сравнително кратка и за не голяма сума, като първа. Но след като претърпях малка злополука по време на все още застрахователния период, получих много бързо сумата, която ми се полагаше. И след определения срок получих и сумата от застраховката ми беше изплатена. Това ме провокира и накара да си направя труда по-голяма, по-продължителна, която за моя радост в това трудно време зад нас ще излезе скоро. Също по време на този застрахователен период имах проблеми финансови и успях да получа заем, който много ми помогна в конкретния момент. Това ме накара още повече да разчитам и да вярвам на Евролайф, да направя застраховка и на моите внуци, моето семейство и ми дават една сигурност в случай на някакво происшествие, като един спестовен фонд за мен.